И здравейте хора, аз съм диджейката БГ и днеска ще играем на Mineblock. Тя е нещо като пародия на Minecraft. Само че 2D. Същите са крафтинг рецептите. Ще не мога да пиша, да. Доколкото видях, аз малко я подсъках. Но има и бъгове, дано да не ги срещната, така да създадем си да си е такъв. Пусна съм го написал, понеже е доста трудничка самата игра. Да се извиням, че определено време не качвах, но имах технически проблеми, както знаете. Временно ги отстраних, смисъл такъв, преди въобще не можех да качвам, но сега нещо успях да направя. Ако тук мръднах. Да, тук не съм с дефолт скин. Промених си го малко. И така, да започваме. Първото нещо, което виждам тук са ябълки. Контролите са общо взето същите. Общо взето Minecraft, само че са добавили някои други неща. В смисъл, добавили са по-честите ябълки и плодове. В смисъл, тези плодове преди ги нямаше. Всичко е 2D. Взех ли го? Да, взех го. Имам късмет, че попаднах на хубаво място. Преди въобще нямаше дърво и трябва сега, вместо да си правя, ще направя главните инструменти. Вау! Аз понеже в друг сайт я гледах преди играта и беше малко по-различно, понеже тук като натиснете дясното копче, това става, дясното копче е Shift. Така един крафтинг тейбъл като за начало. Така другите неща поставям го тук. Да, Shift. Shift и така. Значи първите неща са пръчки. И ще направя такива инструменти. Малко тихо говоря, защото е късно. Така, тук малко ще стигнем до... Да, тук е другото, което са направили, да може да се кача по 2 блокчета, което си е доста голям плюс, защото в тази игра е променен и релефът, т.е. е по-гаден. Но както и да е, това е друга тема. Да. Героя тук също е 2 блокчета. Понякога се бъгва, както сега. Е заради този бъг, който бъг, заради то много не я харесвам. Прави си каквото си иска. Играта сега де-факто трябва да я рестартирам, т.е. излизам, ако не стане, но след малко се връща. И така, хора, ще завърша с една добра игра. Тя си е доста популярна, казва се Happy Wheel. Извинявам се, че в ефирът нагласим това, но бързо да играем. Ето ме кефи.
И като с кое копче беше? Да. Но в тази версия, която играя сега, не е много добра графиката. Аз открих в един сайт, в който Happy Wheel пак си играе, само че Doom... Айде. Това се досещам как ще стане, ама другото вече... Вау. Вау. Това е... Вау. Сега се стабилизирам и... Doom. На този дядо пенсията му е малко. Вау. Пробваме първото. Ето заради турбото ме кефи. То май преди съм пробвал. То аз мислех, че това е BMX, с което съм пробвал. То остана без глава, ама още може да си кара количката. Не може. Вау, как му тече кръв. Надявам се да ви харесва логото ми. Ето това искам. BMX. Това е спирачка явно. За тази игра за този сайт ще има линк в description, но за една игра няма да кача. Тя се казва Mindblock или нещо от този сорт, ще напиша в описанието и който иска да си потърси, но не ви я препоръчвам, защото с този бък не може да се играе. Заради този бък. И тук няма като в другите игра автоматично респаунване, така да видя някоя друга. Направо на цял екран. Надявам се... това преди не успях да го разгадая. Нека си трябва да се захвана. Я да пробвам още един път. Рестарт ли? Бъгна се играта. What the fuck? Така да пробвам някой друг левел. Например, ето този. Вау. Очаквайте следващия епизод да е на Vector, няма да е за Android, понеже там и без той, ако пусна, вау, че се разправя като си, ако пусна няма да е толкова добро качеството. Записвам ли още да? Още едно ниво пробвам, например... Ето. Това. Този път ще пробвам с тази бабичка, с нея не съм пробвал. Да, тук нещо пише. Айде с този тук. Стоп, вау, детето отиде. Той аз отиде. Айде, рестарт лево. Някой да е чувал човек да кара с колело. Точно сега ли намерих? Айде, детето отиде. Няма да след... Това се движи с 50 км в час, бе хора. Вие уред ли сте? Маля, още си продължава. Дали ще финиширам? Айде, последен път, 3 пъти за късмет. Да. Този път да пробвам... Интересно ми е с дялото с... Вум! То тук направо летя. Без глава, хедшот.
Последно. И да приключвам епизода. Този път ще се опитам. Бъгна се, сега с него натискам. What the fuck? Так. Ей, за малко да финиширах. Айде, искам още един път да се пром да го мина. Кой чул дядо с инвалидно? Вау, в ръката ми отиде да дам едно такова преди да отиде и аз. Уау! И така, надявам се да ви е харесал този клип с ефектите. Ако този клип не съберем поне 20 лайка, ще сменя логото, което сигурно ще ви е сега в момента, ето тук някъде. Ако събере 20, остава с това. И довиждане.